И здравейте, хора! И днес ще ви покажа как си направите Реал Мадрид в Pro League Soccer. Нека почнем. Първо цъкате на клуб и, например, цъкате на някаква игра с Реал Мадрид. Както може да видите, аз вече съм така. Как да го направите? Значи тук просто си натискате и пишете Реал Мадрид и стирате другото, а на логото сега ще си резет на логото и гледайте. Значи load лого е тук. Ето това тук. Ако искате, пак ще ви го покажа. Ако искате, може да си го скриншотнете. Ето тук е, може да си го скриншотнете. И да. А сега за екипа. Ако не знаете, има и за такива. Просто аз не съм потърсил, защото нямах много време. Да. Ако цъкнем Remove Kit, Load Kit, ето тук, сега ще ви покажа. Мисля, че беше, да, ето този линк, ето тук, отдолу може да си го скриншотнете пак. И това е. Чао!